само крещи тегли. Да. И в същия момент човека тегли. Аз съм такъв, хубаво да теглям, аз искам канал да правим някак. Трябва да има контент. В случая съм на 4K профит от теглянето ми. В смисъл, вчера вкарах 200 и стеглих 300. Реално останалото го играх просто за контента, ако се получи нещо. Да, ще да е хубаво още 1000 лева, ама все пак да ни кажа, че съм платен още преди да съм почнал. Кирито седи до мене, гледам notification, че професор Прагматик е на живо. Викам, Кей, би си майката, или седиш само гледаш и не говориш, или си тръгваш така. Еле бе! Мерси, Мерси. Влязах, дефнах се и ти намерих още един фен. Ама ти забраняват казиното да се стримва, бей. Да се стримва, хубаво да го забраняват, ама клипчета може да ти качваш. Какво ще правиш ти с клипчета? Като се стримва Стримаме в кик. Клипчета, шортове ще се правят с някакви моменти само да те накарат да влезеш да гледаш клипчета от канала. Охо! За това въртам база път. За това ли въртам база? Офстрим съм се играл. И имам много екс на нея писан, към 2-3 хиляди екс ми писа едния път. Мегауей с катери не въртя. Просто съм се отказал това. Единственият скатер, дето може би ще въртя Мегауей, това е мадамата е Бъфълт. Нищо друго не съм го фащал ръчен. Крачен, да. Старах си краката, даваш на някой казуното от... Ого! Ти ги дряза на четвърта! 200 лева по половина. Добре. И мачка твърдо премиум мало да бе. То не ти трябва много голям ножичел, то ти трябва по-малък ножичел, обаче лаудовите ти хвърля. Сега трябва да е Петър. Защото слагам пръста отдолу на телефона и явно някой път заглушавам без да искам. Не мисля, че ще пише нещо друго тук, ама да видим. 2 май. Тук десятките, ако вържи на трета. Добре, върза десятките, сега дай лаут някъде, просто лаут. Четири-пет лауда. От втора до пета, на първа коца падни и слабо, дай си митас. Колко са? Сад се? Отряза ги. Нищо. Аре, 10 000 екс не щем. Ти пиши 1000 екс да има за игра. Да има за сесията. Геча качваме в YouTube. Да ставаме спонсорирани. Сесията, колега, спонсор. Или работи? Тук фърли много, ама 2080. Направо и пишки в газа си имам чак. Спонсор, колега, спонсор. Хайди. Спонсориране от твоето казано. Давай, само дай. Все пак съм професор прагматик. Трябва да има някой прагматик хубави моменти.
Още един за 5 вратки ли? Колко и оставаха? Аз познавам шефа на Embed, да му пиша ли? Може да. Така, колежки, ще се разберем. Виж как ми намигна. На Inbet. Казва се Тончо. Честно ти казвам. Не знам дали съм ти казал, ама повече ми харесваш от Мичо. Доста по-сладруско изглежда. Майната ти. Кое ще си по-добра от Мичо? Така. Добре. Метачки, дай да видим дали ще даваш като Мичо. Мичо ми е писал много, зато и ми е фаворит играта. Да видим дали се ревнива курва и ще дадеш повече от него. И защо само по 80 стотинки, колежки? Да. Не, че не съм доволен, ама. Като че фърляш толкова много, фърли всичко поне по 10 лева. Да. Айде още една бързичка, само е така. Так. Ай, да съзнаем. Да има за сесията, дич качим в YouTube, за да ставаме спонсорирани. Виж, ще си говорим. Спонсор ли сте? Айде. Трябва да имаш нещо хубаво да пишеш. Дай малко Та... 40 ли или нещо такова? Едно съм моля на госпожата ми почти да ми остави 4, брат. Аремио! Да спонсорирам, дай пиши нещо хубаво. Пиши нещо. Такова оценката дичка да пишеш, ще умножа по 10. Колежка, ари. Така. Давай, нима и на последния спин да я дадеш, те ще се радвам. Няма да върна. Аз така много хубаво ми намигаш ти ученци. Дано по-чистичко те виждам. Дано, да има майка и курва. Айде. Колежки, туп. Че не се чудзам. Ето го тука. Още едничка искаме. Те пак трябва да има за казино сесията, дече са стримва, дече качваме клипчета в YouTube. В смисъл, дече сме спонсорирани. Така, колежки, ще разберем. Може да работиш. Сега трябва да даваш още малко, да има по-хубав ефект, нали? Да закачим хората, защото сме спонсорирани. Трябва да закачим хората. Внимай, какво ще ме ядеш тук. Много добре започваш, много добре. Така, такива рибки. Искате да. Давай, Мило, давай. Какви погледи ми фърляш. Ще те изпапам. Ще те изпапам аз. Не по 80, имаш поне 6,28. Поне там ще оправиш да еш 100 лева. Така. Не, че съм недоволен, Санди, да спираш, ама дай нещо по-друга рибка ми се хапва сякаш. Чирс, колко толкова. Продължай да даваш пък. За сесията е важно да стане хубава. Сесията. За казиното канала. Не рибар. Рибар къде че изтряскам, ако ми падне. Хайде как? Така. Дракона, ако може. Ще разберем, мила моя. Добре. Ста! Да. Ай, миличко. Те ми хареса. Ще взема да ти пусна и аз. Ако и ти ми пустиш нещо. По-така. Тук сега... Кака, дай го ди. Сега пляс. Дракончето. Благодарим. Сега, някой поне 20-30 лева направи, молята. 20 лева ще ги направиш ли? Няма да ги направиш. Направи ги, бе. Благодарим. Ще вземем още един само на добра воля. Чакай, на какво идвам, бе?
Значи, Мишко, прави? кажи ми, Пичо. моля да ти записваш. На жена не съм говорил тъй. Гледах Максо едната си игричка. Просто идеята е всяка вратка ти дава едно и две. В смисъл и двете розички, че ги дава да ти направи някакви 500-600 X. Павка, Да. ти си бил гений, брат. Какво викаш? Викам, бил си гений. Аха. Добре, сега имаш да избираш освен тия 80, още стотина... че ги отряза. Тук нищо не вързва. Ти ще идваш да съберем Вързва скъса. валетата. Абе, този. Оу, Добре. Павка, Да. ти ще съберем скъса. Надали ще България ли успея да сте? се върна от тогава. Аз съм в Естония сега. Направо Двамата ми по бели кърпи, севати. Oh.